Повода също е много, да кажем, добър за имитиране на такава монета, тъй като знаете, че по традиция Българската народна банка пуска възпоменателни монети, ознаменувайки дадени събития на историческа тематика, на културна, от кръгли годишнини. А считаме, че едно такова важно събитие е Пловдив, Европейска столица на културата през 2019 година. За него в интернет страницата, както знаете, че провеждаме ежегодни допитвания, анкети в тази насока, и за такъв тип монета бяха гласували над 50%, което ни дава още веднъж, да кажем, преимущество и възможност да имитираме такава, тъй като тя ще се посреща много добре не само сред колекционерите, но и широката общественост. Да почнем за новата българска възпоменателна монета. Както вече съобщих, тя ще бъде в обращение от 7 януари 2019 година и е на тема Пловдив, Европейска столица на културата. Технически параметри на монетата. Годината на емисия 2019. Номиналната стойност е 10 лева. Металът е сребро с проба 925 на 1000. Качеството е мат, глад, више. Теглото е 23.33 грама. Диаметърът е 38.61 мм. Гуртът е гладък. Тиражът е 3000 броя. Цената на монетата е 78 лева. Монетата, обръщам внимание, ще се продава на касите на Българската народна банка, както и в офисите на банка ДСК, Първа инвестиционна банка, Райфайзен и Тексим. На лицето на монетата изобразена емблемата на Българската народна банка с годината 1879 върху лентата. Около връз има надписи: Българска народна банка, годината на емисия 2019, както и номиналната стойност 10 лева. На гърба на монетата изобразен античният театър в Пловдив, около връз надписи: Пловдив, Европейска столица на културата. Автори на художествения проект: Пламен Чернев и Преслав Чернев. Още веднъж ще припомня, че новата възпоменателна монета ще бъде разпространявана на касите на Българската народна банка в централната сграда тук, в касовия център на Българската народна банка, както и в офисите на следните банки: банка ДСК, Първа инвестиционна банка, Райфайзен банка, Тексимбанк. Също така монета ще бъде придружавана и от диплянка на разположение пред вас.